Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Вени от Вени Консулт и днес е една много интересна тема. Изкуственият интелект. Днес искам да ви представя много накратко чат GPT, да ви покажа как може да си го свалите и за какво служи. Ако се интересувате от по-подробна информация и как в дълбочина и детайли да използвате този асистент в своята работа, може да се запишете на нашия вебинар "Работа с чат GPT". Днес ще поговорим за най-общо въведение. Просто ще ви покажа с 2-3 примера как функционира. Как да си го свалите, къде да се регистрирате и можете и без нашия курс да си го тествате и да видите каква необятна машина е и как може да помогне. Безплатните версии съдържат информация до 2022 година, мисля, че беше, или 2021. Тоест, всичко, което съществува в интернет до този момент и библиотеки е изчетено от този чатбот и той съответно прилага всичкото си това знание, за да ви отговори на въпроса. Вече платените версии, които аз, за съжаление, още не мога да си позволя или не... Това е друга тема, няма да навлизам в подробности, но платените версии, те имат достъп до настоящите, до последните актуални информации, настоящи вебсайтове, най-нови изследвания и така нататък. Аз ще ви покажа, че дори с безплатната версия е много полезно да се работи с ChatGPT и ако човек се научи да си го ползва като съветник, един съветник, който има най-различни образования и е изчел много книги, можете само да получавате ползи от това. Моля, пишете ми на лично съобщение, на имейл, последвайте нашата страница. Накрая на видеото ще ви пратя и препратки към Facebook страницата, YouTube канала. Ако имате интерес към линковете и към съдържанието на днешния вебинар, може да ми пратите съобщение, аз ще ви изпратя файла, Word-овския файл, където ще намерите и линкове към нашите програми и курсове. Ще споделя екрана си. Така, това е всъщност, нека да започнем. Това е краткото съдържание, през което ще минем днес. И накрая пращам препратки към нашите канали. Можете да ми пишете на имейл nikiforova.nevena@gmail.com. Във Facebook може да ни намерите като търсите в бутона "Търся", за да дадете Trainings with Veni и съответно ни последвате. Можете във veniconsult.veniconi.com поръчка да поръчате нашите вебинари и в YouTube да ни последвате на @nefnik4127 Trainings with Veni. Моля, натиснете камбанката и ни последвайте. Това ще позволи на много повече хора да получат тази безплатна информация. Моля, споделете и видеята. Пак казвам, по този начин повече хора ще могат безплатно да получат тази така ценна информация. ChatGPT е разработен от OpenAI и за да си направите регистрация, трябва да отидете на сайта на openai.com. Моя на немски. И там да си направите регистрация. След като отидете си направите регистрацията, се отваря
безплатната версия на ChatGPT. В нея можете в тази област да напишете вашият въпрос. При мен е на немски, при вас мисля, че автоматично маската се сваля на езика, на който искате. Има и опции как да се смени. Сега нямаме време за всички тези малки детайли да говорим. Искам просто да ви покажа как работи. Да ви дам няколко примера, защото наистина е много важно да го видите и да разберете колко лесно е да се работи, как може да си подобрите качеството на работа. Той се използва за създаване на блогове, писане на имейли, помощ с домашни работи и проекти, генериране на идеи за маркетинг. Например, с този бутон може да си напишете а, истории или имейл или най-различни неща. Аз, както казвам, искам да ви покажа набързо как работи. Например, напиши ми кратка статия за ползите от йогата. Айде, така ще му напишем. Аз добавям моля. Има тук дискусии най-различни, обаче а, много от хората казват, когато добавят моля или благодаря накрая, получават по-добра информация. Не знам, това лично такова Айнщелнг на немски. Лична настройка ли е? Обаче така е. И така той започва да ви пише. Той ви пише даже на езика, на който пишете. Ако му задам следващия въпрос на английски, той ще започне и ще ми отговори на английски. Ето, пишем в момента статия за ползите от йогата. Разбира се, е добре да си го прочетете текста. Разбира се, не всичко може да вземете, но такива идеи ви дава и така добре е структурирано, че направо човек се впечатлява. Особено, извинете, може да го използвате като зададете въпрос от областта, в която сте експерт. Тогава ще видите как той направо ще ви отговори, ще ви структурира и ще ви даде много интересни идеи. Може би ще ви подскаже нещо, което сте изпуснали. С заключение, ето започваме. Ползите. Йогата е древна практика, произхождаща от Индия. В следващите редове ще разгледаме някои от основните предимства на йогата. Подобряване на физическата форма и гъвкавостта, намаляване на стреса и тревожността, подобряване на съня. Всички 7-8 точки почти винаги изборява според темата. И заключение, йогата е много повече от физически упражнения. Тя е цялостен подход към здравето и благополучието. Тествала съм, има и някой път дава и грешни неща. С това не взимайте всичко на 100%. Моля ви, не взимайте всичко на 100%. Четете, просто го използвайте като един асистент. Представете си, че сте изпълнителен директор на една голяма компания и имате 10 асистента. Тия 10 асистента имат различни образования. И те при зададен въпрос сядат и разработват за вас този текст и ви го поднасят. Но вие трябва да си го прочетете. Сега, какво искам да ви покажа? Ето, помолих много да напиша една статия. Сега обаче ще кажа, искам да ви го направя с фимокинки, така да става за Фейсбук, за Инстаграм. Ползите от йогата. Така, значи предвиждам курс йога а, на, да кажем, днес 5 на 6 юли
онлайн 120 лева. Записвания на линк. Ей, кой си? Моля, напиши ми Фейсбук публикация. Така. Какво прави ChatGPT? Ето, запишете се за нашият онлайн йога курс на 6 юли. Слънчице, звездички, дата, време. Вие можете просто да го копирате и да си го пуснете във Фейсбук. Побързайте, местата са ограничени. Даже ви предлага как да стимулирате бързо записване. Мога да му кажа, моля те, напиши ми за LinkedIn статия. Ще го напиша на английски, защото не знам дали ще ме разбере. И те започва да пише. Нали, аз му написах, моля, напишете ми статия за LinkedIn, за този курс. Открийте спокойствието и баланса с нашия онлайн йога курс на 6 юли. В забързаното ни ежедневие все повече хора търсят начин да постигнат вътрешен мир и физическо благополучие. Йогата със своите многобройни ползи предлага идеалното решение за постигане на този баланс. Защо да изберете нашия курс, дата, време, основни акценти на курса, как да се запишете, заключение и така нататък. Надявам се, нашият лайф да ви беше много полезен. Моля, споделяйте, препращайте. Записвайте се на нашите курсове, за да обогатите своите способности и възможности, да подобрите своите възможности за реализация. Аз съм Вени от Вени Консулт и ще ви бъда много благодарна да поставите лайк, да ни последвате и да натиснете камбанката в YouTube. Чао, до нови срещи!